3 малко известни факта за невропластичността. Средата е скритият модулатор на нашите невронни връзки. Второ, използването на нашите недоминантни сетива може да ни помогне да учим по-ефективно. И трето, когато сме под стрес, ние използваме оттъпкани невронни пътеки, което ни позволява бързо усвояване на нови навици. Голяма част от нашите клиенти всъщност не познават собственият си мозък, който се явява голям стопер пред установяването на нови навици и личностна промяна. NeuroAgility е единствен по рода си инструмент, който е еквивалент на пълна кръвна картина и дава обратна връзка за нашето текущо състояние. Само до края на месец август регистрациите за нашата сертификационна програма са отворени. Заповядайте да се включите в програмата на модулен принцип, която ще ви позволи практически да помагате на вашите клиенти. Запознайте се с инструмента чрез безплатна консултация или демосесия с екипа ни.